Ваше Величество! Ей, да, колко ще е хубаво да открадне змеят! О, колко ще е щастлив народа! Да! А някой сети ли се да се обади на змея? О, да! Министърът се е погрижил за това, нали, министър? Премиерният детски спектакъл «Необикновената принцеса» е по мотиви от приказка на Криста Бендова от Словакия. Да, господин Змей, точно тази принцеса трябва да откраднете! Точно нея! Сигурен ли си? Да! Бип! Леле! Змей! Змей! Еха! О! Вместо да пищи и да припада, тя се радва! Необикновената принцеса е спектакъл за различните. Посланието към децата, което имаме, и към родителите, но основно към децата е, че това, че си различен, не е лошо, и това, че си различен, всъщност помага да направиш всички останали около тебе щастливи, стига да успееш да си останеш такъв какъвто си, нали? Да не се промениш под влияние на едно или друго. Сценографията и куклите са на Крум Крумов, музиката е на Пламен Мирчев Мирона, а в ролята на необикновената принцеса е Изабела Иванова от Димитровград. Това е всъщност моята първа дебютна роля, която репетирам, и очаквам премиерата си с огромно нетърпение. Партньори в представлението на Изабела са Димитър Атанасов Шърата и Петър Влайков. Майка ми и баща ми искаха да стана радио и телевизионен техник. Аз твърдо се съпротивлявах срещу това и някак си така попаднах в театъра и не стана тяхното, не. Премиерата ще бъде на 17 ноември от 18 часа в камерна зала. На следващия ден в театър Иван Димов от 19 часа ще се играе още една премиера – Хеда Габлер. Тридневният фест ще завърши на 19, когато е нощта на театрите с постановката «Оркестър Титаник».